ще започна с нашата част. На първо време бих искала на първо място да си припомним видовете отворен достъп и какво означава всеки един от цветовете, защото съвсем наскоро имахме така една дискусия с колега от един от факултетите. Годишника на какъв отворен достъп е? На златен или какъв точно? Всъщност да, повечето видове отворен достъп се обозначават с цветове. Стандартните, които повечето от нас познават, са зелен, златен, хибриден. Все повече напоследък се говори за диамантен. По-малко познатите и по-малко утвърдените в литературата бронзов, бял, черен. Всъщност тези бронзов, бял, черен могат да се срещнат в някои научни изследвания, в други се срещат под различно обозначение, но какво означават те? Всъщност повечето видове отворен достъп са свързани с издателските политики, като бронзовият отворен достъп е пример за това. Какво означава? Кои издания се обозначават с бронзов отворен достъп? Това са изданията, чието архиви са направени достъпни на отворен достъп за потребителите. Тоест, когато видите, че текущата година не е достъпна или текущите 2, 3, 5 години, 5 години е максимума на ембарговия период, не са достъпни, но са достъпни архивите, то това означава, че това списание е на бронзов отворен достъп. Белият и черният са доста особени типове, не са свързани с издателите. Белият отворен достъп е свързан с авторите, тогава когато те публикуват свои научни разработки, които все още не са преминали процес на рецензиране, все още не са подадени дори за публикуване. Те ги споделят в различни блогове, социални мрежи за учени с цел провокиране на дискусия, споделяне на разработките, на изследванията, на резултатите, които са получили в процеса на своята дейност. Така че това е белият отворен достъп, авторите. Обикновено те не са публикации, тези ресурси имат възможност да бъдат свободно ползвани от всички потребители. Черният отворен достъп е доста особен вид. Колко от вас са ползвали Sci-Hub? Така, а Library Genesis? Ето, това е черен отворен достъп. Sci-Hub, всички може би знаете, за тези, които не знаят, е една база, силно казано база, в която са събрани статии, изтеглени с достъпа на различни институции, от платени бази данни, събрани са на едно място и там като си потърсиме с DOI обикновено и излиза статийката и виждаме откъде дори е изтеглена, с чий абонамент е изтеглена. Library Genesis, в нея могат да бъдат открити, дигитализирани и отново изтеглени от различни бази данни книги, които иначе няма как по друг начин да бъдат достъпни. Ами сега да си призная, че и ние в библиотеката ги ползваме, когато имаме заявка по междубиблиотечно вземане и така, понякога ползваме и тези неща. Но учените ги ползват сами, така или иначе. Споменах, че повечето видове отворен достъп са свързани с издателите, с техните модели на публикуване на отворен достъп. Ще започна с зеленият отворен достъп, при който няма такса за обработка на статията, но пък от друга страна статиите не са свободно достъпни, т.е. няма отворен достъп за потребителите. И ще кажете какъв е отвореният достъп. Ами тук достъпът е осигурен в резултат на позволението на издателите, авторите сами да препубликуват на различни места, обикновено репозиториуми или цифрови хранилища. Двата термина са синоними. В юридическите документи се ползва цифрово хранилище, в практиката се ползва репозиториум като терминология. Това е в съвсем накратко зеленият отворен достъп. Диамантен
диамантният отворен достъп, все повече се говори за него, защото при него няма никакви такси, нито за потребители, нито за автори. И ще кажете как се издържат списанията. Обикновено това са списания на научни организации, на висши училища, които издържат съответното списание. Например, годишника на Софийския университет се публикува с диамантен отворен достъп. Там авторите не плащат никаква такса, но и потребителите не плащат такса за публикуване, за четенето на статии. Следващият вид отворен достъп, това е златният отворен достъп, който всъщност се използва и от хищническите практики, за които говори Савина. Това са списания, които са изцяло с отворен достъп, т.е. потребителите могат свободно да използват публикуваните статии, но се заплащат такса. Авторите заплащат такса за публикуване в тези списания. По същия начин са и хибридните, с тази разлика, че авторите заплащат такса за публикуване в хибридни списания, но само част от статиите в тези списания са достъпни на отворен достъп, останалите са достъпни срещу заплащане. Именно на базата на хибридния модел на публикуване се създават и така наречените трансформиращи споразумения или споразумения за трансформация, които са два от основни типа: чети и публикува, и публикува и чети. Всъщност Министерството на образованието и науката има именно трансформиращо споразумение с Елзевир за публикуване в техните хибридни списания. Какво означават тези два модела? Чети, публикува и публикува и чети. При първия случай, който е по-разпространение, чети и публикува, и се заплаща такса за абонамент, като авторите имат възможност от съответната институция или от съответния консорциум да публикуват на отворен достъп определен брой статии или неограничен брой статии. При публикува и чети е точно обратното. Заплаща се за всяка една публикувана статия, такса за обработка на ръкописа, на статията, и съответно потребителите от съответната институция имат възможност да четат безплатно статиите, които са с платен достъп. Сега за институциите, за големите институции, като например Софийския университет или като например консорциума на МОН, много по-изгоден е модела чети и публикувай, защото имаме висока научна публикационна активност и съответно другият модел далеч не е така изгоден, защото има научни области, в които таксите са доста високи за публикуване. Последното, на което искам да обърна внимание, което е свързано вече и с зеления отворен достъп, и въобще с цялостното право на авторите да публикуват вторично своите трудове, това е един термин self-archiving. Чували ли сте за него? Самоархивиране. Самоархивирането, всъщност за първи път този термин се използва през 1999 година и е свързано с желанието на авторите да запазят за по-дълго достъпа до своите публикации, като ги публикуват повторно в различни цифрови хранилища, репозиториуми и така нататък. Всъщност, да, 1999 година се споменава за първи път термина, но практиката датира още от 1991 година с създаването на цифровото хранилище ArcSiF, което е в областта на физиката. То и днес е едно от най-реномираните, да не кажа най-реномираното в съответната област. Значи физика и всичките сродни научни области могат да публикуват там вторично. Идеята за създаването на ArcSiF е била авторите да могат да обменят мнения, да се провокира дискусии относно определени научни резултати, изследвания, но най-вече да се скъси времето за научна комуникация. Все пак 1991 все още не говорим за отворен достъп, все още онлайн публикациите са
така далеч напред във времето и тогава в ерата на печатната комуникация това е бил начинът, по който най-лесно да се скъси времето за достигане на научните резултати до по-широк кръг от учени, които съответно работят и в същата научна област. Така, постепенно, с развитието на движението за отворен достъп, превръщането му в политика, този процес на самоархивиране постепенно се трансформира в вторично публикуване, за което обаче си има и различните правни аспекти, за които ще говори Ана Лазарова. А кои списания са с по-висока научна стойност? Тези с отворен достъп или тези с платен достъп? Сега няма да отговоря директно, ще дам пример. Не знам дали знаете, но преди няколко години издателство Елзевир създадаха огледални списания. Реномирани списания с висок импакт фактор направиха клонинги на тези списания с едно и също заглавие, с тази разлика, че в заглавието накрая имаше буквичката Хикс. Ред колегите еднакви, политиката на рецензиране еднаква, всичко еднакво. С тази особеност, че тези списания бяха с златен отворен достъп, а оригиналните списания преминаха в хибриден отворен достъп. Тоест и при двете има такса за публикуване. Много е любопитен експеримента, който направи Елзевир, защото те си играха с таксата за публикуване. В един момент таксата за публикуване в хибридното оригиналното списание беше по-ниска, след това стана по-висока и въпреки повишаването на таксата не се намали интереса към реномираното, към оригиналното списание, точно обратното. В един момент се оказва, след около 4-5 години на тази практика на съществуването на тези огледални списания, че статиите, които са публикувани на отворен достъп в хибридните списания, са много повече от тези, които са публикувани в тези огледални списания. Относно импакт фактора, защото има изследване и на импакт фактора, няма промяна в импакт фактора на хибридните списания. Тоест, публикациите са си с абсолютно високо ниво, като тези с златен, огледалните издания, които са с златен отворен достъп, всъщност и те започнаха да получават. Хайде, там не е импакт фактор, в Scopus е импакт ранг. И последния въпрос, не е лесно да се депозира в хранилище. Какво трябва да направим към момента сега, ако искаме да депозираме? Ако искате да депозирате, се обръщате към библиотеката.